Здравейте, YouTube! Аз съм PWBG и днес ще имаме играта GTA San Andreas Multiplayer SAMP. Днес снимам в сървъра на Telnet BG. Мисля да ви разходя и с него. Под описанието ще сложа IP-то и откъде сте теглите SAMP, коя версия. И тия нататък. Така, това е спауна коледния, защото имаха, преди не беше коледен. Всеки път като влизате или като мерите вас спаунва на различни места. И на различни места спаунва. Тук има коли, джипови, мотори. Има си банка. Значи, отиде тук. Може да си купите левел, трябва да вторите над първи левел, трябва да сте, за да можете да пишете в чата. За да видите левел, трябва да си съберете EP. На всеки кръгла част има ID и получавате едно EP. EP може да събира и от мисиите Money Box 39 матч. От статс може да видите колко EP имате, за да видите вашият левел, напишете буй левел, за да започнете. За повече информация, моля посетите нашия профил. Тук е така, има в дясната страна, тук е бизнес, шофьорски книжки. Идва телепортира тук. Тук идвате и пишете Enter и цъкате Enter и влизате вътре и вече отивате на шофьорска, вътре има една шофьорска книжка. И пишете DMV и си избирате каква шофьорска книжка искате да изкарате. Трябва да имате за лодка 8 левел и вече за самолет, хеликоптер и какво има и за влак, и за трамвай. Трябва да имате вече над 8 левел, до 15 са 15. Тук има Тук има Дама Арена, Каптура да флаг, Каптура да флаг, Дерби 2 и Сервивор. Сега ще Дерби 2 он. Сега ще влезем в Дерби 2 он. Готово. Това представлява Дерби 2 он. Дама Арената, забравих какво беше, Каптура да флаг. Разделя колкото хора влезете, разделя на 2. Разделя се на два отбора и трябва да вземете на другия отбор флага и да го занесете във вашия. Каптури да флаг 2 някаква писта, от едната страна синя, от другата червени и трябва пак да отидете до другата с коли и да отидете в другата база, да вземете флага и да го занесете до вашата. Дерби и Дерби 2 е едно и също, само че на различни мапове. И той Survivor, няколко хора на... Ако сте играли Minecraft, в смисъл като в Ironcraft, един пода е в стъгло и пада. И така... Сега запаметява сървъра. Сейфа всичко, нали? Аз нямам къща, но това е моя профил. PWBG. Тук сега има 263 хора онлайн сега. Ти само в сейфа и продължаваме. Готово, сейфа са. И така, започнахме. Напусна пак с нашия бълната улица. Фак! И ни падна. Моя игра. Така. Ето ви казахме. Пускаме на друг спаун. На друга кола. Тук дама арените и глупости. Тук е левел. Кола мини, това е... Ето сега ще ви покажа. Вляво, кола майн. Его тук. Влезете в това, в камиона и пишете Коал Мини и трябва да обикаляте по червените маркери, да като минете през всичките, после ще видите
или 3000 нещо и е 2 евро, доколкото спомням. Те една тук сега. Вдясно ви показах шофьорските книжки, тук вляво бизнес 24 часа. Тук Sweet Job, това е да очистиш улици там с едно малко камионче. Другото, в дясната страна, Bush Job. Трябва да карате с един бус пак по всичките маркери и после чуете къде са. Ще покажа там. Една се върнах. Така, Bush Job, Pizza Job. Пак вземате едно моторче и обикаляте на червени маркери. Трък джоба, влизате в камион, пишете трък и трябва да отидете. То е само една мисия, те ич. Като минете една мисия, трябва да чакате 60 минути. В смисъл 1 час да играете в играта. Ако сте извън играта, не се зачита. Трябва да сте в играта, за да се зачита. И да, това е за сега. Продължаваме. Те така си взимате колици. Колиците са без нишка. Те сега ще взема една. Те игрите се регулат на различно време, в смисъл в играта. Те аз пенигон. Влизате в един от двата гаражи, пишете туне и Paint Job, вече се изберете тук Colors. Цвети на колата, аз съм избрал Paint Job, Front Bumper, предната броня, Rear Bumper, задната броня, Roof, отстрани мисля, че... не, да, това беше, съм също Спойлер си. Скрит, ясно знам, който вече трябва да е отстрани. И тук са джантите, аз избирам Fields, Next Page, Switch, защото те са едни златни яки, Old Hairs, Hydraulic, Nitro, 10, Car Stereo, знам и ето ми е тонигоната кола. Само че когато също ще щупено, нищо. Факт. Тук има готови тонигони коли. Кога се потърши за нещо? Стой бе! Добре. Като напишете GPS и ви излизат всички неща, като цъкнете на тях и отивате и ви излизат тук на карта един червен маркер и отивате там и ви показва това. Показва ви маркера и ви показва, примерно, ако искате Bush Job и ви отивате в базата на буса. Те риск, залагате на коне, други не съм гледал. Да, запали съм нещо коне. Баси. Видели съм фирма. Спусна правилно. Значи трудно, аз поне за мен е трудно намирам микрофона. Като напишете Help и ви излизат командите, като натиснете други пак ви излизат и други пак и други и затвори накрая. Я.
Санта Хат. Санта Хат, ja? Большой. Санта Хат, нифига. Yes, babe! Fuck. Ебать. Yeah! Сейчас я покажу банк академии. Извините, сам даже как ты банк-то, это ты как выпасов это банк-то тук полицията, има за полицията, които размисля федералната, банкомат. Там са купуват коли, значи полицията им тук ще се ловят и не само тях, тук са купуват някакви комисии пари. Добре, това е, значи сега ще покажа на комисии. Аз малко какво книжка за лодката. Да, ето статус, как напишем, статус. И ви излизат всички неща. Примерно, ако сте в затвора, тук пише jail time и колко минути сте вътре, ако сте му напише, да пише так. Пъто и на долу зелено играм време след получаване на последния пайде на всеки кръгъл час получавате. А и на всеки кръгъл час има лото. И залагате на някакво число, и там печелите. Ако сте анализ на числото, печелите. Сега това е Blood Job. Трябва да сте 8 лева за работиш на тази работа. Значи трябва да имаш 8 левел заради... кога станат? Бах, мама. Добре. Така. Трябва да имате 8 левел и да може да карате лодка. Да работите с работа. Его пишите. Вот. Трябва да ходите на червените маркери. Още нам бос. Хайде. Аз не почнем. Привет, готов? Да, хоть не смотри. Само смотри. Могу. Я сразу. Это сразу, да, на одном порезку. Назад только. Направо. Оп. Ada.
Оп, гол. Ага, ето тук. И да, това на тази работа ви даде най-много пари. 7869 и 2 епа. Ти успешно завърши и получаваш, да, ела след 60 минути. Има 60 секунди, за да можеш да използваш някои от преводните средства. Е така, малко ви ще в базата и иначе който иска да си прави. Ева, в базата. Да, общо взето това иска да ви покажа. За сървъра. Надявам се клипа да ви е харесал и до скоро.